Паладин и днес съм решила заедно с Димитър да направим нещо много интересно. От стари манекени, такива, които ги слагат по витрините на магазините, да направим лампа. Искам сега да ви покажа в какво състояние са тези манекени. Ето ги, в окаян вица. И сега първо ще ги свалим, ще ги почистим, ще ги боядисаме и ще ги направим на лампи. Манекенът вече е готов, в момента е на част тук долу на земята, но всичко е готово по него и дойде ред на най-хубавия момент да го сглобим и да видим как изглежда вкъщи и да видим къде точно ще го позиционираме.